от името на Работническата партия прочете декларация, в която между другото се казва: нашият народ иска не република въобще, а действителна народна република, в която да няма място за тунеядци и спекуланти, за грабители и подтисници на народа. Нашият народ иска такава народна република, в която който е способен да работи, а не иска да работи, той не трябва да яде. В която трудът ще бъде решаващ обществено-стопански фактор и земята ще принадлежи на тези, които я обработват. И понеже опозицията твърдеше, че в България няма свобода, от чужбина дойдоха пратеници да проверят истината. Един от тях, лейбористският депутат Джон Мак, пристигна у нас и бе изненадан. България е свободна демократична страна, каза той на народа, който го приветства с добре дошъл. Английският депутат видя една спокойна страна с граждани, които са се предали на мирен труд. Тази страна притежаваше едно демократическо правителство, което изхождаше от антифашистката народна коалиция. И един парламент, който представляващ за първи път целокупния български трудов народ, създаваше законите, които ще я спасят от разложителните остатъци на фашисткото минало. Шепа от подкупници, които служиха на чужди реакционни интереси, упорстваха своята пъклена цел да смущават и разединяват българският народ. Въпреки бесните им твърдения, че в България нямало свобода на печата, те издаваха свободно долнопробната си интриганска преса, с която се стремяха да алармират обществото. Те си служеха с клюката и интригите, и злостната им пропаганда постигаше понякога целта си. Появиха се геметовските кюстендилски терористи. Саботажите в прехраната. Започна се укриване на стоки от първа необходимост. Останки от кобурските мракобесници във войската се помъчиха да организират военната конспирация, наречена Цар Крум. Всички тия прояви на злостната реакционна опозиция бяха обезвредени от бдителната народна власт. Злостната реакция се осланяше на монархията, поддръжница на стария ред. А ето го и монархът. Той е още малък, но малък беше някога и баща му, който като порасна показа кръвнишките си зъби. Не, българският народ не можеше да се съгласи кървавата история да се повтори, затова се подготви за великата дата 8 септември. Когато завинаги ще бъде ликвидирано с остатъците на кървавото минало. Предизборната агитация за Великото народно събрание раздвижи цялата наша общественост. Опозиционните партии първи свикаха своя митинг на площад 9 септември. Опозицията злонамерено твърдеше, че в България нямало свобода на словото и събранията. Тази лъжа тя разпространи и в чужбина, като напакости с това не на Отечествения фронт, а на цялата наша страна. Кой честен гражданин ще потвърди, че опозицията е възпрепятствана да свиква своите събрания? Къде са побеснялите комунисти, които разтурят събранията на опозицията? Вижте този митинг и кажете, кой е побеснялия тук? Тия ли? Как може да се твърди, че има диктатура там, където свободно може да се крещи долу диктатурата? Вижте този чужденец. Той е извънредно доволен. Дали от провокаторските речи на Никола Петковци или от правителството, което им гарантира необяснимата и за него свобода да провокира. На площад 9 септември, на този същия площад, прославящ победата над фашизма, където преди няколко дни окаяните фашистски остатъци проявиха злостната си природа, започна да се стича народ от всички квартали на републиканска София. С знамена и песни придойдоха районите, за да чуят словото на великия антифашистски борец Георги Димитров. Не диви злобни ревове, а мощни борчески възгласи го позвиха. Един свободен народ посрещаше своя вожд в героичната борба за щастие и напредък. Народът аплодира и временния председател на републиката Васил Коларов. Настъпи най-подир и дългоочаквания ден. Денят на избора за Великото народно събрание. Любимият първенец на Народната република България изпълни отечествено-фронтовския си дълг на гласоподавател. В друга
друга секция гласува и временният председател на републиката Васил Коларов, чието появяване предизвикваше също израза на народната привързаност и обич. Секретарят на Работническата партия комунисти Вълко Червенков е също по обиколка на изборните бюра и сред народа. Ето и любимите министри на вътрешните работи Антон Югов и на електрификацията Трайчо Костов, които, проверявайки реда по изборните бюра, се спира да подадат и своя глас за отечествено-фронтовските кандидати. Многобройни журналисти и наблюдатели от чужбина имаха възможност да констатират навсякъде в страната, че това са действително най-свободните избори, въпреки злостна агитация на реакционната опозиция. Въпреки внушенията и заплахите на международната реакция, народът каза великата си дума. Никила не ще може да измести вече думата на народа. Напрегнал всички сили за изпълнение на 2-годишния стопански план, българският народ не можеше да бъде спокоен в своя творчески труд сред саботажите, тероризъма, палежите и диверсиите на опозиционните шайки. В публични събрания и митинги трудещите се искаха разтуряне на опозиционното котило и най-строго наказание за неговия вдъхновител и ръководител Никола Петков. С облегчение нашата страна посрещна вета за процеса срещу Никола Петков. Стотици резолюции всеки ден затрупваха редакционните маси на вестниците. Народът настояваше за безпощадна присъда над Никола Петков. Съдът Никола Петков ще отговаря за той, че е подготвил въоръжен преврат, че е създавал нелегални военно-фашистски организации в армията, че е предизвиквал извършването на терористични актове и саботажи, че е организирал шпионски групи. Ще отговарят и съучастниците му, военните конспиратори Иванов, Хаджи Атанасов, Гергов и организаторът на саботажите Димитър Цвятков. Свидетелят Коев, ръководителят на военната секция при Съюза на Никола Петков, установи връзките, които подсъдимият е имал с неутрален офицер и военния съюз. Свидетелят Мурдаров, зетят на Никола Петков, установи срещите на Шурия си с съучастниците. Обвиняемият Димитър Цвятков, един от най-преданите хора на Никола Петков, направи пълни и откровени признания, как лично от Никола Петков е получил и провел директива за преминаване на Съюза към въоръжаване и тероризъм. Опозиционерът Петър Данков, извършител на терористични акции. Шпионинът опозиционер Иван Радев разказва как е занесъл поверителни сведения на гръцки генерал в Ксанти, помакът Шакир, негов водач. Старият политически плут Недялко Атанасов, изобличен от прокурора, той ще бъде съден за нагло лъжесвидетелство. Съдебното дирене приключи със съкрушителен обвинителен материал. Прокурорът Петрински прецени политическата дейност на Никола Петков като повторение на деветоюнския преврат на кръволока Цанков. Прокурорът Минковски обрисува Никола Петков като вдъхновител и организатор на терористически действия и смутове. Прокурорите пунато справедливо наказание – смърт за Никола Петков. Защитникът на Никола Петков е в своята стихия. Господин адвокат, на фокусите ви едва ли разчита вашия доверител. Не виждате ли, че той е буквално смазан под тежестта на фактите? Откровеното разкаяние на останалите подсъдими, при последната дума, напразни останаха наглите усилия на Никола Петков да отрича престъпленията си. У такива политикани подлостта върви заедно с престъпността. Присъдата над Никола Петков е присъда и над неговата политическа организация. Нелегалната борба срещу народната власт и държавния суверенитет предизвика Великото народно събрание да забрани със закон Съюза Никола Петков и да разтури парламентарната